Страхотна гледка, нали? Много красиво. Това е меден рудник блок 602. Или така известен небостъргач. Ето го. Това е 19-ти етаж. 19-ти етаж изглежда ето така. Значи 12-13 години след като фалира фирмата Гама Строй, GM Строй, и банката взима контрола в свои ръце, трябваше да се сложат асансьорите, които, както виждате, все още ги няма. Ето ги. Големите вече са откраднати. Няма ги. Ето тук някъде трябва да бъде моят апартамент, но даже не мога да вляза, защото не мога да се намеря. Не мога да намеря от кой да се взема ключа. Така изглежда 19-ти етаж. Разбира се, никой не може да живее тук. Само коришки от животни, откраднати каси, както виждате. Все още чакаме синдика да се задейства. Гаврилов ли беше, не си спомня какъв беше, да се задейства, че да ви сложат асансьори, нали, да изкараме як 16, да може да живеем тук. Няма. Тя сградата се разпадна, докато ни сложат прословутите асансьори. Това беше панорамния асансьор. Както виждате с най-ефтината дограма. Разбира се. Тук дограмата няма изобщо отново. Умрели животни. Меден рудник. Не знам на кой да се оплаче. И тръгваме от 19 етаж надолу, защото няма смисъл повече с какво да се качваме. Отгоре даже не знам дали има смисъл повече изобщо да идвам тук. Защото както разбирам, че съм бачкал като магаре, за да намерим ето това. Ето това. Тук даже няма вратата вече. Плюс след момчета идва да пушат марихуана, най-вероятно. Ето и на 18-ти етаж. Касни вече ги няма вратите. Продължаваме напред. 18. Ето го. Иначе балкерите. Уважаемата госпожа Румяна Парванова си оставя кастички на всеки апартамент, нали? Може евентуално да купи някакъв апартамент без пари. Защото хората вече ще почват да ги продават някакво да правят. Така не мога да се качиш да си живееш в апартамента. Какво го правиш? Това гълъб тук вече се е разкостил. Там някой се е изакал. Нормални неща. Не знам, синдика беше казал 2012, мисля, че още беше казал, до 6 месеца ще се сложат асансьори, ще се сложат, какво беше, тръвопост ще се сложи. Въпросът е тръвопост, докато го сложат циганите, го бяха обрали вече. И него. Тук някой се брал коришките, явно обаче е оставил турбата тук и повече не се върнали той. Както аз. Така приключи силата пела на ГМ Строй. Чакате да разходи по етаж 15. Общо взето същата гледка. Тук са останали малко повече дограми нагоре, са ги откраднали. Това е кутията за противопожарната. Страхотно.
Уникалното строителство на ГМ Строй. Много коректна фирма. Освен с апартамента, с който съм изгорял, тук изгорях си 25 000 евро. Така изглежда. Всичко е направено толкова, колкото да може, нали, докато фалират, да вземат някакви пари докато фалират. Външната изолация вече е почнала да пада. Още не сме се нанесли да живеем, разбира се. И към кой трябва да се обърна, към кой трябва да искам помощ, след като държава няма. Цанов, Чебанистан, кой? Кой трябва да търси? Кой трябва да търсим? Гледката продължава да е хубава, ама само толкова. Бургас сменя рудник. 2025 септември месец, 17. Има хора, които са нанесли да живеят до 10-11 етаж. Тук вече имаме дограми. Да, ето тук има такава дограма, която не са откранали, но са подпряли хората с вода, бутилки вода да не са такова, да не са начупи. Умрели горе колкото искаш. Изход. Не знам къде е изхода от цялата ситуация. Изхода от цялата ситуация къде е. Тук е някой човечец. Съжалявам, че влизам някой в апартамента. Някой се опитва да работи, може би, но може би и той вече се отказва. Разкостени работи тук. Така продължаваме надолу. Да си помисля, че има асансьор и ви лъжа. Няма никой. Ето. Няма никой. Затова сме си късали червата по чужбините, за да имаме и това. Даже какво е стъклото тук. Не знам колко се вижда, но е единично. Толкова ефтино направено. Майки на жените са чак не пожела да се качи догоре. Какво да гледа? Какво да гледа? Тук на долните етажи поне са останали някои дограми. Всичко изкъртено, изпочупено. ГМ Строй. Свещи на децата си да палите ГМ Строй. Някой човек си спомня да сложил цветенца, нали, малко от малко. Тук сме вече на 10-ти етаж, тук има хора, които живеят. Къде са Бойко Пеевски? Ще мърши. ГМ Строй. Това е етаж 9. В 2008 година започва строителство на тая копчина.
Ако иска да си купи тук апартамент, ето. Значи, на 8 етаж. Тук можеш да се качваш пеша все пак 8 етаж, нищо е. Като се качиш в понеделника, ще слезеш чак до другата седмица да се пазариш. И па се качиш, повече не слезеш. Надявам се да има достатъчно батерия да го заснема това бордело и от отвънка. Етаж 6. Перото на ГМ строй.